Животът е приказка, няма съмнение. Животът е приказка, защото ни дава възможност да съществуваме, да се изграждаме и да творим. Животът е приказка, пространство, в което да мечтаем и да изживяваме мечтите си. Животът е приказка, защото е предизвикателство, приключение, в което можем да направим невероятното възможно, стига да поддържаме непокътната надеждата си, активирана вярата си и включена волята си за най-отговорна свобода. Животът е приказка, защото е живот на всички, защото всички сме част от едно голямо цяло, към което можем да добавяме уникални, съществени и неповторими състави, влияещи на останалите живи същества. Животът е приказка, защото всеки от нас е едно голямо чудо, което иска да го оставят да живее и копнее да намери своята същност. Животът е приказка, защото можем да го изследваме с умствения си и емоционален багаж, който ни позволява да преминаваме от страданието към щастието и да се радваме на красотата дори насред болката. Животът е приказка, защото дори когато изглежда, че всичко ни се изплъзва, можем да открием други умове, други сърца и души, които осветяват по-добре пътя ни и рисуват нашите пейзажи с по-топли и ясни краски. Животът е приказка, защото е привлекателен, защото можем да видим центъра на лабиринта, в който сме затворени, защото може да ни хрумне как да построим по-добър излаз, и то не един. Животът е приказка, защото можем да избираме дълги или къси пътища в битието, да наблюдаваме действителността през светли или тъмни очила и винаги ни се дава възможността да предотвратяваме, да преразглеждаме, да измисляме, да създаваме, да поправяме, да научаваме, да подобряваме и да се представяме по-подходящи пътища, които да ни доближат до нашия идеал. Животът е приказка, защото не живеем в самота, а заедно с други, не по-малко специални и уникални същества. Същества, които могат да обогатяват света със своята различност, със своята любов и съзидателност, или да го замърсят с страховете си, с интелектуалните си и емоционални нечистоти, с насилие или безотговорна пасивност. Да, животът наистина е приказка и всички носим отговорността за собственото си израстване и за грижата за света около нас. Така започна и тяхната приказка. Един 15 септември, който постави началото на едно приключение, продължило 5 години, изпълнено със срещи и запознанства, вяра и споделени мечти, очаквания и много работа. В началото бяхме група непознати, обединени от името Випус 2016. Докато 15 септември не постави началото на трансформацията ни от лица, познати единствено от Фейсбук, в едно изпълнено с емоции семейство за предстоящите ни 5 години заедно. Първите опити за сплотяване бяха естествено на нас. Някой в заведение, а други в училище. Важното е, че ни беше забавно. Само няколко месеца по-късно последва първото съревнование между двете новообразували се групи, познати по това време до сега и още две. Борихме се с пълни сили, кой както умее. И така, неусетно, в кабинетите по английски език измина цяла учебна година.
пораснали на височина, други на акъл, отидохме да вземем дипломите си, свидетелстващи две начала на основното ни образование и на едно приятелство в живота. В началото на учебната година в 9-ти клас решихме да се позабавляваме по градовете и да изкачим 894 стъпала до паметника Ши. Цялата учебна година минаваше както със сериозни ученик, така и с много забавления. Часовете се държаха на ниво, бяхме примерни и затова нашите класни заведоха в Пловдив на кюли покупки. Всеки от нас имаше дух за приключение, който показахме в училищните програми. Отбележи отлично завършеният 9-ти клас, събрахме и отпразнувахме отминаването на още една ползотворна година заедно. 10-ти клас започна както обикновено, с общи снимки на класовете. Българици и математици нямаше значение, защото всички се показвахме като отлични биолози. След паралелки отново премерих си викаше отличните футболни фигури. През цялата учебна година не пропускахме да се правим забавни снимки. Както мисля, някой ще отиде. В началото на учебната година отидохме на екскурзия в Батак, прекарахме една бурна и незабравима нощ без спор. Наредихме се на първите места в онлайн конкурс за най-усмихнат клас на България. Задължителен беше и коледният бал с караоке, танци, игри и други забавления. Станахме част от зрителите, а някои дори се присъединиха към участниците в хвърлянето на кръста, река Лодаян на Йорданата.
да не забравим и новите шофьори, заради които започнахме още повече да внимаваме на пътя. По традиция спортните мероприятия бяха неизбежна част от учебата. Часовете, освен уроци, практикувахме и други занаяти. Учихме се да свирим както на китара, така и на моркови. В знак на израстването ни на 24 май приехме знамето на училището от вече бившите 12 класи. Предавам знамето на Средно общо образователно училище Ешо Бончев. Приемам знамето на Средно общо образователно училище Ешо Бончев. Ешо Бончев от 12 клас предава знамето на училището на Петър Петров от 11 клас. Асистенти на знамето Ива Ефимова предава на Светодара Крайчева, на Лилина Даскалова, на Мини Кутилевска. Дойде 12 клас, изпълнен с много подготовка и за матури, но също така и с много положително настроение и хубави мисли за бъдещето. Като за последна година много се забавяхме на коледния бал с танци, песни и игри. И отново почетохме българските традиции на рождането му. Води се и традиционната футболна среща в поколенията на Нешо Бончев, 12-класници срещу учители. Особено вълнуващо за нас бе 24 май 2016 година, когато се сбогувахме с училищното знаме, с учителите и всичко друго, което използваше ежедневието ни и изминалите 5 години. Но преди да стигнем до вечерта на бала, нека ви кажем няколко неща за нас. През повечето време в часовете се държахме на ниво. Бяхме примерни. Докато не дойдеха междучасията и енергията, просто не избиваше навън.
експлоатацията на изкушаващо меките черни диванчета по коридорите. Често помагате на персонала. Много обичахме да се снимаме. Подлъжите селфи. Маскирахме се, дори да не беше хълно.